Здравейте! Днес в предаването ще ви срещнем с една актриса, чийто чар, талант, глас и присъствие в българския театър и телевизионния ефир не биха били толкова пъстри, интересни и смислени. Тя е част от трупата на сатиричния театър, гласът ти е пленителен, а талантът ти безграничен. Образите, в които се превъплащава, са многобройни. Лия в «Милост за мама», Джеси в «Красиви тела», Дорина в «Тартюф», Наташа в «Три сестри», Джоан в «Любовна песен», както и в спектаклите «Искам вашия мъж», «Тя и той», «Всички обичат Гари» и моноспектакъла й «Мъжът ми е виновен», както и много други. Има награда Аскер за главна женска роля и Кар за дублаж, както и номинации в различни категории на националните ни награди. Вижте кой ще има удоволствието да гостува при нас днес във визита. Силвия Лулчева е родена на 28 август 1969 година в София. През 1992 година завършва НАТФИС Кръстю Сарафов с специалност актьорско майсторство за драматичен театър в първия клас на професор Стефан Данайлов. От 1992 година до 2019 година е на щат в Младежки театър Николай Бинев, а от 2019 година до сега е част от трупата на Сатиричния театър. Една от големите звезди на българския театър, Силвия Лулчева започва кариерата си в дублажа през далечната 1994 година. Първият сериал, за който дава гласа си, е «Октопод». Най-популярният ти персонаж в дублажа е Кари Брадшоу в «Секса и градът». Казва за себе си, че живее така, все едно се обяснява в любов. Перфекционист е и работохолик. В едно интервю споделя, че много хора се възхищават от гражданската й позиция, от работата й като актриса. Но тя е човек и не е надарена с нищо космическо. Дали това е така, ще разберем от самата нея. Силвия, здравей, благодаря ти, че прие поканата да гостуваш при мен. Аз благодаря и съм трогната от вниманието. Наистина се вълнувам по много особен начин, защото хората по принцип имат изградени представи за своите телевизионни любимци и всяко едно интервю е възможност да покажеш едно различно свое, по-истинско свое аз. Силвия, споменах във визитката, че всъщност ти не смяташ, че си надарена с нещо космическо. Наистина ли е така? Със сигурност даже съм благодарна за това. Защото хората наистина докоснати с мисия, с не случайно присъствие в земния ни път, са много малко, наистина велики, наистина специални, наистина различни, наистина белязани. И това не винаги прави личния им живот особено щастлив, но за сметка на това, да речем, са любими и запомнящи се през вековете и са издържали проверката на времето, не са били просто обградени от 15 минути слава, нещо към което доста хора се стремят в момента. Те имат печата на вечността, печата на истинността. Аз не се търся в тази категория. Не смяташ ли, че най-малко си надарена с талант? По-скоро аз гледам на таланта като на работа и смятам, че той е функция на работата. Той е функция на усилието, ежедневната грижа да го развиваш, ако е дадено и колкото е дадено, да го партнираш, не да си го егоистично себе отглеждаш и да. Така да си му се лъскаеш и да му се облъчваш му се от неговата светлинка. Той трябва да се развива, да се проверява, да му се предлагат партньорства, да му се случват различни агрегатни състояния, да го топиш в ледено, в студено, в топло, за да го каляваш и да го развиваш. И в края на краищата в нашата професия, когато става въпрос за талант, знаеш, че той се измерва по това как този, който гледа, намира себе си в твоята работа. Как ти му подаваш мост, как ти му подаваш вълнение. И тогава каратите на нашия талант са много променливи. Има хора, до които ти не можеш да стигнеш. Има хора, които те приемат безрезервно. Има хора, които ще те запомнят, хора, които ще те забравят. Има толкова големи личности, работили в нашата сфера с теб, които вече
незаслужено сме забравили. А те са били, повярвай ми, сравнявани с космически, с божествени и всякакви други епитети за времето, в което са творили. Нашето, както знаеш, е тленно, умира веднага след като се роди. Но в края на краищата хората, той е мисъл казана по друг повод за друга работа, хората могат да забравят какво си казал, не, могат да се объркат какво точно си направил, но никога няма да забравят как си ги накарал да се почувстват. Да, там е нашата, там да. Е нашата сила. А Силве, при теб таланта придобит ли е или по-скоро е наследен? Кой от семейството ти има допир с театъра? Стефан Данилов, чиято ученичка съм, той казваше думата дадине. Какво ти е дадено? Хубава дума, забравена дума, олдскул дума. Казваш, на всеки му е дадено различно. Кой е този, дето ги раздава, института по раздаване на тези дадености, ние не можем да отгатнем, но както сам си забелязал като баща на две деца, те много по-малко приличат на преките си родители, майка и татко, по-скоро на тези сиблингс, как сега, близки, които са първи братовчеди, лели и чичовци, баби и дядовци. Оттам прескачат разни неща. Каква е точно химията на тази структура, нямам представа. Но в едно съм убедена. Кое ще развиеш? Кое е твое нещо? Всеки човек има някакви дадености. Кое обаче избираш да развиваш е твоя избор и твоя талант да избереш онова, което наистина те прави различен. И много често не от семейството децата взимат така наречения модел за подражание и не винаги вече отминал от вас наследствената професия. Нали? Наследствени лекари, наследствени адвокати, хора на пагона, на честа. Сега по-скоро младите хора избират този мастър, този учител, който те гласуват доверие на него и искат да бъдат като него или да го следват, или да го в началото повторят, след това надградят. Гените обаче какво казват в този случай? Както си забелязал, много гениални хора, наистина докоснати, имат повече от един талант. Хрумва ми Гео Милев, който ние познаваме като гениален поет, но той за краткия си житейски път има 52 тома творчество. 12, мисля, че са чуждите езици, които овладява. И е ненадминат художник. Значи, когато Вселената дава някъде, тя много щедро дава. Може би за това не стига кошницата навсякъде. Но съм абсолютно сигурна, когато говоря с млади хора или хора, които искат да чуят нещо, което съм... Нещо, в което вярвам. Аз пък вярвам категорично в едно. Няма нужда да се опиташ да бъдеш някой друг. Да подражаваш на някого други го. Трябва да намериш в себе си едно нещо, което да развиеш и по този начин да заявиш своя отпечатък на уникалност. А такова всеки има. То пак се постига с труд. Сега гени, мени, обаче сега тези, които имат наследствена отбремененост в някаква посока, било здравословна, било психическа. Те обречени ли са? Не. Гениална е тази ДНК структура и тази спирала, в която има отпечатъци, които ние носим от много-много назад. Имаме памет. Ние сме 70 и колко процента вода. В нея, в тази имах чудесна пиеса, Паметта на водата, Ани играеше в нея. Не знам защо толкова това заглавие не се наложи да има по-дълъг сценичен живот, но както знаеш, някои неща не могат да бъдат изчислени. Ние сме вода и имаме тази памет. Има много неща, които когато ги учиш, ти се отдават по-лесно. То е просто защото ти ги знаеш и събуждаш знанието за това. Човек трябва да намери наистина това, което го прави различен и уникален и него да развива. А ние много често с децата си не му върви математика и ние го записваме на уроци по математика. И то още повече се затруднява и не намира себе си, а не развиваме това, което е наистина неговата дарба. Не разбрах си, съгласен съм с абсолютно всичко това, което казваш. Само не разбрах какво казах. Не разбрах откъде идва таланта при теб.
Събирателно ли е това, за което си говорихме? От всичките поколения? Както вече и твоите зрители разбраха, аз съм много приказлива. Тази това приказливост, е да, тази приказливост и това сладкодумие на един дядо Стефан, който, нали, аз съм кръстена на дядо Стефан и баба Стайка, веднага се досещаш, че това не може да произведе друга има, освен Силвия. Баба ми е изключително работлива и много висока, хубава жена, но много скромна и по-скоро съсредоточена в това да свърши работата, която трябва да се възложи. Имала е божествен глас и е пеела. Наистина сърпа си захвърлям. Отказала се от това поприще поради тъжните обстоятелства, че Войчо ми е бил отведен в Белене и след това не, никой не е чул повече да пее. Както знаеш, аз пък изобщо не мога да пея. И няма да се опитвам да тормозя твоите зрители с експерименти. Но дядо Стефан, който е и талантлив певец, е бил много сладкодумен и винаги е казал, айде вие работете, аз пък ще ви поиграя. Вероятно. Както пък брат ми, който е много сречен и много добър с тази фината моторика и с таланта му е в изящни изкуства, той пък може би прилича на една на баба ми по бащина линия, която бизнеса на мъжа е бил колбасарство, а пък нейната основна грижа да направи витрината от бутове мас и кълъпи мас и бутове месо, да прави коледни, новогодишни украси и да бъде сръчна в това. Ти сръчна ли си, Силве? Много, но малко повече бързам, защото така крайният резултат, така го виждам, пък той не се случва веднага. Затова трябва каляване на характер. И както да обобщим тая работа с таланта, защото много хора искат да разберат тайната на таланта. Защо? Как моето дете искам да е талантливо и известно? Там има работа, нали, в таланта и основното е характер. Характер е този, който отвежда тези, които наричаме големи звезди, до успешната кариера, която развива и показва цялата палитра на техните възможности. Има хора много надарени, които обаче нямат този характер и пропадат, подлъгват се по разни черни пътеки и така загубват себе си. Ти кога разбра, че ще станеш актриса? Аз като народните певици, откак се помня се пея. Аз нямам... Ако е така, защо да друга, не го кажеш? Нямам друга опция. Само се... Така, колебаех се дали няма да ми е по-приятно на душата да се обвържа с авиация, защото авиацията, самолета, летището беше единствената възможност да си представиш, че можеш да излезеш от тази рамка на социалистическо развитото общество, което не даваше много възможности да се пътува, да научиш нещо друго, да отидеш в друг свят, да се срещнеш с друга култура. Едната врата бяха чуждите езици, към които пламенно и горещо исках да се посветя и да се отдам. И слава Богу, това не ме подмина, но ме подмина мечтата да бъда бордна сервитьорка, стюардеса. Това ми се струваше възможност да пътувам. Но пък сега имаме вместо старша стюардеса. Ама готино е да си стюардеса. Какво са? Това е... Но аз и до ден днешен ги лъжа. Като се кача на борда, казвам, аз съм колежка, мога ли да отида на опашката да си поспя и да ме оставят. Разбират ме. А как реши, че за да продължи своя път, трябваше да кандидатстваш в надфис, нали? Да, да. Така се случи, но някой тласна ли те на там? Никаква семейна подкрепа. Напротив, даже... То винаги изглежда като някаква ужасна житейска травма. Мама просто беше много откровенна да ми даде ясната представа, да не страдам от някаква заблуда, че съм красива или отговарям на онези представи за актриса, когато, нали, актриса трябва да е, но божествено създание, недостижимо като фигура, като така, чертеж на природата. Тя беше категорично, че тези отсъстват и че няма какво да ги търся в... Доста окуражително, да, от нейна страна. Да, сега тя каза едни по-строги думи, но аз не се сърдя. Тя е абсолютно права. И това е така. Въпросът е как в рамките на тази даденост, ако имаш някакво желание, какво развиваш и с кое успяваш да компенсираш отсъствието на други
така търсени качества, като примерно слаба, висока, руса и синоока, нали, и да ходи като божество, като сянка на себе си по екрана, и дето колко ме дразнат някой, като кажат, много хубаво стоиш на камера. Това не съм го чувала за себе си, нали, но това си го чувал. И такъв израз, да, чувал съм. Да. И какво стоиш? Къде стоиш, Беники? Тя е акт. Йори, и там има акт, действие. Ти не стоиш. Да, ти действаш. Действаш. Mm-hmm. Сега има, разбира се, фотогенични хора. Да. Има и радиофонични гласове, какъвто примерно е моя. Mm-hmm. Да, добре, разбирам, но има толкова добри оператори, които ако работят в твоя полза, повярвай ми, много добре ще стоя на камера. Да, ще ти помогнат да стоиш. Така че не, това е работа, това е операторската работа. Твоята е да действаш и в излъчването си, в харизмата си, в очарованието си, да бъдеш убедителен и да пресъздеш един правдив образ. Разбира се, това е за негово превъзходителство киното. За театъра има други неща, други правила. Силви, помниш ли някои от материалите си в прикандидатстването? Връщам те много години назад. Да. Исках, трябваше и да пея, но ми казаха никога повече. Аз пък си взех най-трудната песен, нали? Какво беше? Хубава си моя гора и вървят ли двама на дълъг път. И двете са не лекички, но нищо не направих. В смисъл, приключихме този кръг, така, с нисхождение от страна на комисията. Ти си измаяла с друго. Ми, да ти кажа, с какво? Нито съм, както знаеш, не съм и най-танцовалната, въпреки че съм... Пластична си, сигурно, да, няма защо и, да... Да, работила съм в областта на състезателни танци, опитвала съм, но така хорце не мога да изкарам. Аз гледам от кръста нагоре, така да е по-весело тук, където гледат. Прословото е моето циганско колело, не ме кара и тук да го показвам, пък защото те още ми се подиграват. Аз не можах никога да постигна това чудо на... С изпънатите кръча. О, глупси, обаче. Таисия Ямбастиева каза, ето това е! Това е, вот, ето това! Това е, ние виждаме тук, циганско колилото е направено, защото аз се покланях все едно, че съм ги направила 3-1 след друго. И нали, не ми е стигнала зал. Да. Но при мен беше абсолютното задоволство от добре свършената работа. Другите се търкаляха като маймуни, но ние не сме гимнастици, ние сме артисти. Край. Какво беше подготвила като материали си? Възпомниш ли си наистина? Да, от Лорка... Една монолог на Хуанита, мисля. Да. Никога повече никой не съм, не мисля, че някой... Когато някой ме е питал, не го взе да го продължи. Да. Но той започваше млъкни, скри дългия си език, горделива пуйко и така нататък. Важното беше, че тя повежда народното недоволство и се обръща към мъжете, които казва овце от овчи извор. Не сте тези, които да поведат народа в края на краищата. Дръжте хурките, ние трябва да... Но това комедийния ли ти беше или драматичен? Аз го броих за комедиен, но той според мен е твърде драматичен. Въпросът е, че Стефан Данилов ме накара да го казвам докато пера или докато меся хляб, за да ме окрутят малко, защото иначе сигурно много съм викала. Да канализира така енергията, да, с конкретна задача. Да, за да ме подреди, да. И аз там прах месих и така. И в края на краищата... Защо пък да не си го кажем? Сега кандидатите за Театралната академия са общо 200 души, мисля, за актьорско, нали? Да, като от тях 60 са само момчета, останалите са момичета. А, така. Което... По мое време имаше 2000 души, жени провинция и 2000... Или там колко бяха жени София. И мъжете бяха много повече и те бяха към 3000 души. Изпитите продължаваха повече от месец. Но от София... Бях избрана само аз. Другите моите любимите Паци, Енджи, Вили и Яни са от квотата жени провинции. Силве... Така че месих и прах достойно за София. Кой е най-яркият ти спомен от студентските години? Може ли да кажем, че студентските години са били... Защото има такава теория, че те са едни от най-хубавите в живота на човека. При теб така ли? Нито когато си ученик, нито когато си студент, когато си вътре в това, си даваш сметка за това. Тази хубава равносметка се появява в главата ти, когато дойде матуритет, някакъв житейски. Да. Докато бях там, нито бях толкова
дисциплинирана да присъствам на всички учебни занятия. Бягала нито, си, значи. Бягала нито си. Бях толкова активна. Нямам нито една тетрадчица с записани мъдри мисли за актьорското майсторство. Едно такова диво, както казва Стефан Данилов, моята рошла. Нали, то не е добро дете такова. Дето горкото трябва да избута по някакъв начин. Не бях и... Просто не бях любимата студентка по никакъв начин. Mm-hmm. Някой да възлага големи надежди или големи заложби. Виждаш го, вагабонтин, не се учи много, ама завърших де. В края на краищата няма нищо страшно в това. За радост срещнах много преподаватели, от които кьорав да си, кьопав да си, взимаш и получаваш много, защото имаха какво да дадат. А пък аз не бях така академично последователна, сега като гледам Елица как се отнася към работата си, викам, майко ти, ядре на физика ли учиш, какви стият тетрадки, какви стият тефтери, дай да го видим на практика това, как се случва. Е, може би сега по друг начин вече се учи. Не знам, възможно е. Той и преподавателя ми, който е, Бог да го прости, всички оспорват професорската му титла, неговата професура беше в... същността на нещата. Не е академичен lesson one, lesson two, нали, буква А, Б, В, стъпка трета, пета. Занаята да научим. Да, да. Онова, как да кажа, случването на нещата в самия процес. Но пък за щастие беше, не беше груб, не беше да се държи обидно или да те потисне. Забележките му бяха смешни и винаги основателни и в край на краищата работещи. Тоест ти можеш да извадиш поука и повече това да не го... Да не се опитваш да го прилагаш на практика, защото очевидно не носи резултат. И мен това ми допадна, защото аз не мога да стоя на едно място. Аз не мога да се сроточа, да отделя време и воля за да се смиря и да слушам внимателно. Аз съм на полусъединител, готова да изляза, да го пробвам, но пък, което ме, слава Богу, отучи завинаги от нещо, което мисля, че е много вредно в нашата професия и ти си го виждал много често. Режисьора иска нещо, актьора не е убеден в това или го помързява, започва да говори много и да се държи като драматуршка. Смисъл да обсъжда какво би станало, ако го направи. Пробвай го. Да, направи го. Опитай го. Да. Дай акт. Дай, опитай го. Докажи го или го опровергай с действие. И след това покажи твоето. Ако... Защото има такива много приказващи артисти, които се къпят в... приказки, което винаги много ме отъкчава. Имаш ли представа, Силва? Предпочитам някой, с който да пробвам. Колко от твоите колеги се занимават сега с театър? От класа? Да. Доста ли са? Не съм правил. Достатъчно много, да. Макар, че... Енджи, Паца, знам, че са при теб завършили... Енджи, Паци, Ани, все пак телевизионната и изява като актриса, има и спектакли. Да. Така че от момичетата... Вили е в чужбина, просто не работи това. Имаме доста дадахме на чужбина и Мики Дончев, сина на Пламен Дончев, Мати, който е в Америка и се занимава с гимнастика, с тяло, с изграждане на... както и да няма смисъл да влизам в подробности, но от момчетата Мариан стана телевизионен и филмов продуцент, но Джони, който аз смятах, че така би могъл да зарадва много българското кино и българския театър, той пък съвсем отиде, въпреки че продължи образованието си в Америка и той напусна. Успешен клас. Христо да. Чешмеджиев. Мале, от мъжете май. Въргала бе. Той от твой клас ли? Да. Как щях да го пропусна? Милото момче, което наистина в последните 4 години успя да пребори най-страшното в живота си и сега е в мача. По-любим от всякъде. Което е страхотно. Да. Силве, как се подготвяш за ролите си? Четеш ли, гледаш ли филми, наблюдаваш ли определени прототипи, които да търсиш? Да. Опитвам се да търся референции по някакъв начин.
И то само за да ми се възбуди въображението, защото то вече като видиш нещо интересно, ти така или че не можеш да го повториш и то няма как да се окъпеш два пъти в една и съща река, но това може да заработи едни неща в теб, ти да потърсиш в някаква посока. Винаги много ми е помагало изобразително изкуство и музика, въпреки че те не директно са твоя образ, твоя разказ, този драматургичен текст, който се опитваш да качиш на сцена. Но това, тези съпътстващи, как да кажа, други изкуства, които не са сценични, ми носят това вълнение. Фотографията също много често ме води до нещо, защото там е запечатан жест, нещо, светлина. И пак с това, помощта на въображението. Въображението си... донадграждаш и доразвиваш. Стъпка по стъпка, нали, то се случва. Но имаме много огромен недостатък, който така се затвърди, че вече явно е машина при мен, която не мога да обърна. Аз тръгвам от дреболиите. От някакви незначителни неща. Да. Дали заради тъпата дева, не знам. Тя е такава... Сега тая чашка от тук... неща, които никой не ги вижда, не обръща внимание, но те в край на краища подсъзнателно работят за зрителя. Бижутата, обувката, голяма битка се с тия моите дрехи, какво точно трябва да облече тази... Значи, спомняш си с Тоби, аз ревях вече, измъчих се зловещо. Има много некадърни хора, които претендират, че разбират и от сценография, и от костюм. Аз съм крайно неподготвен и както и да е, война водя. Няма значение. Но много малки неща ми помагат и след това голямото като че ли абе, пълна буркана първо с пясък, а не с големите камъни. Как да обясня? Да, грешка е. Грешка е. Буркана първо иска да вкараш големите камъни. След това пясъкът ще се намести. Но то силовето така построено, оплашено и почва да се грижи за някакви тигели. Пък то не е в това. Трябва математиката. Но когато има голям режисьор и той те води правилно, пък ти може да се отпуснеш в детайлите и да се... Но не винаги го има. Точно така е. Сега ти предлагам да спрем за малко, да видим отказ от един твой спектакъл. Вижте отказ от Дуети на театър 199, където Силвия си партнира с Владо Пенев, режисьор е Владимир Люцканов. Вижте. Ние как не знам дали да го разказвам и все пак. Много... Ние се запознахме... Ние се запознахме по... Обява. В списание. Те, много хора го правят, какво то, то не е нещо, не, което... Да, просто тези списания са ужасни. Да. Така е. Но пак самото писане на обявата е много унизително. Чувстваш се някакъв жалък. Така е. Да, все едно си... Все едно слагаш някакъв огромен билборд, на който пише търся си съпруга за емията. Обаче понякога дава резултат. Да. Та, ние, например, сме нали, един добър пример. Ние не сме най-тежките случаи. Трябва да си списание. Списание. Имаме има такива списание. Случаи вътре, сега ще видите. Чакай, Джонис. Тя ще го донесе. Плешив запасняк, търси сродна душа, с която да споделят с любовта към гърмящите змии. Джонис. И перуанското кино. А също има и 70-годишната си жена за създаване, за създаване на семейство. На 70 години иска семейство. И ти са го сложили до... Те са това са го сложили до рекламата за Виагра. Да. Той би трябвало да им стане говорител. Тази е много... Нали може? Белгиец, запален по леководолазен спорт, плетене на една кука. Алигатори, черни кожени аксесуари, да. Белезници. А, не. Попляскване по дупето и баварска кухня не търси подом. Представите ли си баварска кухня? Да, то тялото това шокира. И ние за това. Загледахме се, Силвек. Прекрасен спектакъл. Какво си спомняш от репетициите с прекрасния Владо Пенев? Пълни щуроти, защото той получи наградата да участва в този спектакъл по волята на случайността. Просто Влади Люцканов искаше да остане само режисьор, а първоначално беше замислено да го правим Влади Люцканов да си режисьор и да сме заедно в това партньорство в тази чудесна пиеса.
Но каза, не, нещо не напредваме както трябва, аз ще се оттегля да бъда само режисьор и ще изберем партньор. И Владо попадна за срамно кратък период, трябваше да усвои, а това са 4 миниатюрни пиеси, с много текст и много говорене. Но и без това ние трябваше да се преобличаме в, между тях и да се прави истинична промяна. На Владо ли му хрумна, аз ли го измислих, няма значение, решихме тогава да го заснемем, е първата част, за да може тя да ни служи като миниатюрки, които да ни помогнат да се променим за следващите. Слава Богу, едното го отметна без да го учи. Нали? Както виждаш. Другите три обаче трябваше да бъдат научени. Голям зор падна, но беше изключително забавно. Това е много впечатляващ сценичен партньор, който като един скорпион, каквото представител на зодията си и ти, разбираш, че не е лишен от желание да се изяви, да излезе напред. Егото си му е едно много голямо. Добре си го отглежда. Което за професията върши работа. Чудесно. Обаче не пречи на партньорството. Разбираш ли, той е точно онова, с което започна нашия разговор. Ако имаш талант, споделяй го, партнирай го, подай го и някой като захапе, като тръгне, като подаде, ще надгради. От това ще се получи само нещо хубаво. Нещо, което, за жалост, то трябваше да прекрати сценичния си живот. Не защото няма публика, а по разни други административни причини. Но за мен това беше... Това си и остана приятелство, ненадминато партньорство. Аз търся неговото мнение, неговата преценка за много неща. Знам, че е прав за много, много разбира. Много разбира от занаята и слава Богу. Просто той е една, как да кажа, академия за театър, както виждаш и ролите му. Примерно, взимаме само една. Бащата. Той е учебник за актьорско майсторство. Прекрасен, наистина. И от трите бащи, които съм гледала, защото заедно с него гледахме на Бродуей с Антони Ангела театрална постановка, филма с Антони Хопкинс и бащата на Диана Добрева на сцената на Народния театър, Владо е най-добър. Заклевам се, подписвам се, мога да споря. Така е, споделям това мнение. Безспорен. Силве, а сега, това беше през 2000, не си спомня коя година беше премиерата. Мисля, че го направихме 2012-та. То беше заедно, много близко с Любовна песен. Да. Почти едно време, ако 2012-та е Любовна песен, значи същата година. Да. Сега те връщам една година назад, Мъжът ми е виновен. Как се подготви? Как работи? 2019-та беше. Извинявай, да, преди пандемията. Да, точно преди пандемията. Те тия години са малко болеви и хората ги броят. Да. С Лиза, това е текст на Лиза Шопова всъщност. Да, Лиза и режисьор, и текст, и как да кажа, приятел, който какъвто нямам. Въпреки, че да, ще вляза в много голяма интимност, няма нужда. Това е един твой гост, когото препоръчвам. Непременно трябва да обърнеш внимание, защото тя трудно би излязла пред камера. Особена е. Невероятно талантлива актриса. Ти също знаеш в Младежкия театър. Да. Тя направи много хубави роли. По една случайност, аз два пъти я заменям на сцената. Един път, когато като много млади, тя играеше в Крал Лир, заедно с баща си, с Наум, в театър Движение на Велю Горанов. И се наложи някаква бърза, по медицински причини, нейно излизане от спектакъла. Венетка Зимбюлева, Бог да я прости, ми се обади и каза, Силве, трябва ти да влезеш, говорих с Велю. И така аз си партнирах с Наум Шопов, което беше първия подарък от нейна страна за мен. След това пак по здравословни причини трябваше да вляза в Дорина на нейно Тартюф, място. Да. И този път това е пиеса, която тя би изиграла с огромно, с невероятен талант и чар. Тя пък прие да го напише. Просто на улицата я срещнах. Викам, Лиза, има такава възможност, готова ли си? Тя вика, да, мога. На раз няма. Едно, две, три, нека да помисля, обади ми се вчера. Да. Почна да пише. Много интересен начинът, по който го написа, начинът, по който го създаде.
безкрайно талантлива. Аз съм безгранично благодарна, защото тя е невероятен режисьор. С човек с изключителна фина мярка, с невероятно тънък вкус. И мога само да бъда благодарна. Без значение от това колко дълъг живот, дали това ще бъде харесвано или дали ще бъде одобрено, прието като, както виждаш, нито критика, нито награди получи този текст. Но това няма никакво значение. Аз работих с тази жена великолепно. Без грам суета или някаква женска хитровиновност, някаква от нейна страна. Аз пък отвърнах с благодарност и с преданост, защото мога да бъда много изпълнителна, мога да бъда и отвратителна. Доволна ли си от крайния резултат? От този много съм доволна. Много съм доволна, защото той ми дава възможност да проверя много качества и некачества, които имам. Да коригирам някой, да променям, да експериментирам. Сега, когато владея материята и съм по-спокойна, защото се навъртя достатъчен километраж, за да се оттегля отстрани и да работя и върху себе си, и върху публиката. Това ми доставя неистово удоволствие. Подчертавам, театър е партньорство и той иска другарче. Тук съм самичко. Другарче ти е публиката. Другарче ти е публиката, но тя партнира във вълнението. Тя не може да те спаси или да ти помогне, както може един сценичен партньор. Да знаеш колко пъти в хода на действието е една пиеса, която игра на много пъти. Чрез партньора откриваш нови неща, красиви неща и ги трупаш отгоре. И така тези купчета, които много лесно могат да паднат, стават по-стабилни и стават по-високи. Беше на турне в Америка с това представление. Огромно удоволствие. Това не е първото ти посещение в Америка. Ти си ходила там няколко пъти. Четири пъти, мисля. Как премина турнето там? С мъжът ми е виновен? Точно снощи пак говорих с една дама, която е своеобразен наш домакин в Монреал и която мисля, че е гледала всичките... Не всичките гостувания, са всички спектакли, които съм била там. Тя също отбеляза, и понеже нейния бизнес е такъв, че тя познава почти всички българи, които живеят в Северна Америка. И е от 32 години там. Казва, гледала съм всичко, виждала съм всичко, познавам всички българи на различни нива, и социални, и интелектуални. Следя отзивите, знам какво идва, какво предстои, какво е, но казва, за първи път цялата общност е обединена без значение от различен социален статус и отношение към творчеството и към актьорското майсторство и към театъра, са обединени безусловно, че са ужасно доволни. Съжалявам, че слагам епитета ужасно пред това, че наистина са много доволни и няма нито едно хубаво обаче. Няма запетайка, която така... Но все пак, нали, нещо, което им липсва, не им е било достатъчно, което ме прави особено щастлива, защото в изкуството мярката е, нали, характера, мярката, това са придворните дами на успеха, които те отвеждат на правилното място, до публиката. Там, където е запазеното място на няколкото специални в театралните ти любимци. Значи оцелена дозата. Оцелена е мярката. Аз не съм прекалила. Макар, че ми беше и много трудно. Ние само като го изборим като период, който е кратък като време, а това са две държави, 7 щата. Самото пътуване е достатъчно уморително и е голяма проверка именно за това, което ти казвам като характер. Което изглежда ти притежаваш. Изглежда се провери и то получи, да речем, за етапа една добра задоволителна оценка и съм много щастлива. А тази среща с Лиза ли ти беше най-интересна? Или така, ако можеш да направиш една ревизия на равносметка до сега, коя от срещите ти била най-интересна, най-любопитна, отворила ти е някаква нова врата? Режисьорска среща, която е била интересна за теб. Зададох този въпрос на Стоянка Мутафова, когато имах възможност да работя с нея. Като си мислех, че тя ще изброи един чудовищно дълъг списък. Тя се ограничи до едно име. Да. Каза Методи Андонов. Учителя на моя учител.
много ми се иска моя списък да е по-дълъг. Много ми се иска да пожелая дълъг списък на тези, които сега започват да се трудят в тази област, макар че, ако искаш да го кажем на камера, ако искаш да си го кажем, макар че сме си го казвали, не са много тези, които можеш да избориш мечтаните ти срещи, нали? Искам да работя с този, този, този и този. Нека да не бъдем толкова строги, да кажем, че са достатъчно или ще би ни било приятно заедно да се учим. Аз нямам нищо против да се уча, върху мен да се експериментира, да пробвам. Хубавите срещи, тези, които помня и тези, които, за които съм благодарна, са срещите с хора, от които мога да науча нещо. Аз съм, както подчертахме в академията, бях много лош ученик, но всъщност съм най-добрия. Защото лесно се поддавам на това да уважа труда ти, ако ти си добър в нещо, да му стана най-добрият чирак. Но в момента, който ме изгубиш, изчезвам. Почвам си правя каквото си искам. Искам този, да запомня този и да са много тези, които не искат да вземат от силовето това, което е разпознаваемо и това, което тя вече е показала, че може. Служи ме на неочаквано място. Подай ми невъзможни условия. Но много те моля, не ми викай. Само да не крещат, защото, нали, тогава усещам, че са безпомощни и почвам лекичко да ги понамрасквам. И вече не им вярвам. Да, хора, които са готови дори да кажат сбърках, не искам да казвам, Владо, как в една пиеса, която все още играе толкова години и която беше много трудна материя, дойде един ден, въпреки че бях му дала една камара книги по темата, нали, да се вдъхновява и да работи, да мисли, защото нямаше тези автори. Той ми ги върна и каза, режисьорката каза, сбъркали сме. А това е 3-4 дена преди премиера. Сбъркали сме. Евала, и почваш от начало. Да, да. Ти с поляка работи ли сега в Майстора и Маргарита? Да, работих. Виждаш ли? Ето този човек, който е в състояние миг преди да излезеш на сцената, да дойде с една малко гнусно лищенце, откъде ги взима тия малки лищенце, идва до мен и казва нещо абсолютно обратно в това, което сме работили през месеците на репетиции. Което обръща мача, променя те, създава едно съвсем ново усещане. Ти няма как да забравиш всичко натрупано. Но плюс новата задача, или политаш, или правиш старото. Ето такива хора искам да срещам, които четат, които се интересуват. Ако искат и да крадат, не ме интересува. Нали, на Гришата на времето, защото и с Гришата сме работили с тебе заедно, Гриша Островски. Викали му куфар с етикети, защото обикалял света и от тук вземе от там. Иди, вземи и ти. Иди, вземи, донеси го, дай да го... Това не се нарича преписване. Е, много лесно лепваме етикети, знаеш, много лесно коментираме и така. Не се нарича преписване. Моята учителка по литература ми каза, че това е, защото много пъти и сюжетни линии, и цитат можеш да видиш някъде. Това не са цитати, не е преписване. Това е диалог между велики личности, между велики творци. Айде, давайте да се партнираме с тях, да се учим от голямото. Да. Някой път във взора да си различен. Виждаме майко, страшни мила, неща. Мила, чакай малко. Силва, ти на кого искаш да приличаш? Имаш ли идоли? Не. Идоли е силна дума, но... Ами, знаеш ли, аз имам един, как да кажа, любим учител, обаче там не се държа прилично, започвам да мокря ефира и това не ми харесва. Но много се радвам на срещата си. Може цялото да го изкарам може. Така? Ужас, извинявай. Много ми е... Съм щастлива, благодарна, безгранично задължена на срещата си с госпожа Гергина Тончева. Това е народен учител. Създател на класическата гимназия. Преди това учител по литература в немската гимназия в София. Защо обаче аз, която не съм нейна ученичка, аз просто живеех на същата улица и съм приятелка с дъщеря ѝ. Защо съм толкова пристрастена към тази личност? И защо искам да приличам, пък не приличам?
Представи си на едно контролно, когато тя трябва да оцени работата на своя ученик като преподавател по литература в немската гимназия, след като е преподавала за някакъв автор и сигурно е преподавала както е по учебника, тя е много умаятелен събеседник и преподавала е всичко за този автор по някакъв начин, по който това се преподава. След което получава една писмена работа на същата тема и вижда коренно различна теза, защитена от ученик в писмена работа, в контролно. И отдолу пише: категорично не съм съгласна с изложената теза, отличен 6. Отговорих ли ти? Защото това означава, че тя е оценила усилието, оценила е труда, оценила е позицията, въпреки че не я приема. Може би е видяла структурата на писане, може би е оценила начина на мислене, може би е оценила, оценила начина, по който е защитена тази теория, която тя не подкрепя. Вместо да пише мнение. Две, да. И да намачка този човек, който си позволява да бъде различен, по един неприемлив за канона на преподаване начин. Не съм съгласна, отличен 6. Тази дарба искам да имам. Да не мога да те приема, но да те разбера и да те оценя. Ти, обаче, от друга страна, също трябва да се постараеш да защитиш пламенно своята теория, така че аз да ти повярвам. И тогава ще те последвам. Страхотно е това, което ми разказа. Дано да има все повече такива хора. Сега имам една рубрика в предаването, в която карам гостите да избират между известни личности на 20 века. Сега ще помоля да погледнеш към стената. Добре. Ще трябва да избереш този профил, между хубав ли? Тези две актриси. Говорим за Брижит Бардо и София Лорен. И да нагласи да каже какво съм избрала? Да, или... да. Избирай. И защо? Както го усещаш в момента. Ако искаш, ни кажи. Ако искаш, не. С кого би играла на сцената, ако имаш такава възможност, разбира се? Аз, руси ли обичаш или черни, и двете. Искам и двете, защото съм така, плакома да срещна хора, които, от които имам какво да науча. Но по-интересен пътя ми се струва на София Лорен. Не, че Брижит Бардо не заслужава всичките ми уважения. Дори само с активната и позиция относно... Да. Един нечовешкия животински свят, с което ме трогва до умиление. Да видим нещо повече за София Лорен и продължаваме след малко. Вижте малко повече за София Лорен. София Вилани Шиколоне, известна като София Лорен, е родена в Рим на 20 септември 1934 година и до днес е смятана за една от най-красивите жени на света. Жена с щастлива кариера, щастлив брак и щастлива майка. По нейно мнение, всяка жена може да бъде красива. Просто трябва да бъде вярна на себе си, да има ясна представа за външните си данни и да поддържа в равновесие външна и вътрешна хармония на духа. Италианската актриса станала прочута с талантливо изпълнените си роли на красиви, страстни и страдащи жени, признава, че е постигнала това равновесие чак в зрелите си години. Започва пътя си в киното, както много други млади момичета, не лишени от хубава външност. От 15 годишна се явява на конкурси за красота. На 16 години печели титлата «Мис изящество» на национален конкурс за красота в Рим. Следват парични награди, подаръци, дизайнерски рокли, приеми, снимки на обложките на най-престижните списания. Забелязва я продуцентът Карло Понти, който по-късно става нейн съпруг. Така, директно от конкурсите за красавици, София попада в киното, отначало с епизодични роли и успява да спечели симпатиите на зрителите и вниманието на кинорежисьорите. На 20 години младата актриса вече е призната звезда. Първоначално се снима под псевдонима Лазаро, но от 1952 година сменя името си на Лорен. Голямата известност идва при нея през 1954 година, когато се снима в Златото на Неапол на режисьора Виторио де Сика. Следващата година е не по-малко успешна за нея с главната роля във филма на Марио Солдати «Жената от реката». Още тогава София Лорен се проявява като много странна актриса, снима се и в комедии като «Знакът на Венера» и «Хубавата мелничарка».
София Лорен има Оскар за най-добра главна женска роля за Чучарка през 1961 година и почетен Оскар през 1991 година. Прекрасната София Лорен. Сега ти предлагам да видим един откъс от един филм, от другата страна се казва. Едно твое прекрасно изпълнение. Вижте. Аз ли да започна или ти сама искаш да ми кажеш нещо? Дадоха, Мики. Кой ти ги даде? Една приятелка. Аз познавам ли я тая приятелка? Сега имаш ли в тебе? Какво е това? Конфети. Знаеш ли какво има вътре? Не знам. И аз не знам. И този, който ти го е дал, също не знае. Още по-малко този, който го е направил. Знам, мама. Защо ги взимаш? Ами, карат ме се чувствам по-добре. А ти... Защо се чувстваш зле? Заради гаджето ти ли? Не, аз нямам гадже. Всъщност имам... Оф, не знам. На твоята възраст е нормално да не знаеш гадже ли си с някого или не си. Мамо, запознах се с едно момче. И? Им нищо, той ме харесва, но е малко по-голям от мен. На 25-те. И татко ти е по-голям от мен. Знам, хем ме кара да се чувствам специална, хем ме кара да се чувствам длъжна да правя някакви неща с него, които аз май не искам. Какви неща? Ами да му ходя на гости, знаеш. Да. Аз знам. Ама всичките ми приятели го правят и казват, че няма друг начин и това много ме обърква. Аз пък ти казвам, че има друг начин. И че ако някой наистина те харесва, ако наистина държи на теб, няма да те кара да правиш неща, които не искаш. Неща, които те кара да се чувстваш несигурна. Ти какво би искала да правите заедно? Да ходим на кино, например. Чудесно. Ходете на кино, опознавайте се. А другите неща, те ще дойдат естествено, като нормално продължение на връзката, не на сила. Толкова си хубава. Толкова си умна. Танцуваш прекрасно, имаш приятели. Ако той не може да види тези неща в теб, просто не е правилният човек. Махни го този грим. Няма нужда да се правиш на някой, който не си. Ти откъде знаеш? Майките винаги знаят всичко. Знам много. А знаеш ли колко много те обичам? И аз те обичам. Силва, защо се съгласи да изиграеш тази роля? Майя, мисля, че се казваше твоята героиня. Да, сериала. Тази тема е безкрайна, защото в незнание, в страхове, в търсене на себе си, кой съм, какъв съм, всеки млад човек може да затъне в невероятна кал. Изкушенията са много. Както виждаш, само на теория е лесно да кажеш на детето си, всичко ще се нареди, то ще дойде от само себе си, махни грима, бъди спокойна. Не работи така. Има нужда от много информираност, от много разбиране, от много спокойствие, от много диалог, много дълъг е пътя на, до сърцето на един млад човек. Това обаче, което искам да кажа и наистина е новина, това момиче, което видя,
Съвсем скоро, когато филма бъде готов на Яна Титова Диада, ще ви смая със зрялост, талант и невероятно сценично действие, не казвам присъствие. Толкова тежка роля има в новия филм на Яна, в който аз също участвам, само че там съм нейна учителка, че беше ми невъзможно да си представя как един човек на такава крехка възраст, каквато е тя, може да извърви толкова сериозен кино товар. Сега следва рубриката ни Гръб в гръб. Какво те прави щастлива? Любовта. Би ли се родила отново, на този път мъж? Всичко мога. И женско, и мъжко ме устройва. Няма проблем. Какво не обичаш да правиш? Да си губя времето. Да ми губят времето. Каква книга четеш в момента? Дебют. Не мога да науча името, въпреки че момичето е българска авторка, но е с вносно име. Родени, направени от вина. Какво може да опияни душата ти, Силве? Ох. За моя радост съм способна да се радвам на чуждия полет. И когато чуждия полет е много красив, това може да ме дигне на балон. От удоволствие, че съм жива и че мога да съм свидетел на красив полет. Амбициозна ли си? Баба казваше, че съм амбиционна. Да и се доверим. Как помниш ли какво си купи с първия си хонорар? Не. Не. Не помня. Какво те дразни? Не е хубава дори думата. Мърлящина, такова, дето едно, дето го правиш, абе може и така. Безотговорна работа. Какво никога не би направила Силвия на сцената? Не знам. Надявам се, че бих правила още много и невъзможни неща, но не бих подвела партньор. А в живота какво не би направила? Не знам какво не бих. Не знам. В живота сигурно повече. Може би да не карам на червено. Не знам. Не знам. В живота аз не си поставям такива правила и мярки. Искам свобода. Да знам нещата, които мога да правя. Тези, които не искам да ги правя, не им обръщам внимание. Не знам. В какво вярваш? В Бог. В добро. В любов. На кого си благодарна и за какво? Пак на Бог, за силите, за любовта да се събуждам и да виждам смисъл в следващия ден. Когато ги загубя, оценявам колко ценно е, че ги имам, когато ги имам. Кога се извини за последно? Често се извинявам. Въпросът е дали наистина го осъзнавам. По-скоро гледам да кажа думата съжалявам, защото аз наистина съжалявам, ако съм направила грешка, но не съм сигурна, че няма да я повторя, защото аз съм такъв човек и сигурно пак ще сбъркам. Затова просто съжалявам. Но иначе, когато съм засегнала, обидила, постъпила несправедливо, ако не съм могла да се извиня веднага, защото живота не ти дава веднага шанс, се моля за такъв, да има дуспи, да доиграе мача и да се извиня. Ако беше предмет, какъв щеше да бъдеш? Нещо, което да служи за нещо. В интересни сте, първо ми хрумна ваза, чаша или тенджера, но нещо, което наистина да служи за нещо. Тенджера е, може би, много хубаво, защото вътре ще се готви, ще е вкусно, ще има много горещо, после ще има чисто и някой ще е сит. Тенджера. И за какво мечтаеш? Да съм нещо, което може да лети. Всъщност, може би трябваше да кажа кола или самолет, но много често сънувам, че летя и даже успявам. Винаги е на 2-3 метра и се случва страшно лесно и ми доставя такова едно медитативно удоволствие. Да, искам да летя. Това беше Гръб в гръб. Силвия, на финала на нашия разговор, какво ти предстои от тук нататък?
Много бих искала да бъда предизвикана и сега тук да съм на пазара на труда благодарение на твоето предаване. Разбира се, много се вълнувам от резултата от филма, който заснехме с Яна Титова Диада. През януари месец започвам репетиции с Николай Урумов по Йовковата пиеса «Милионерът», която връща назад и се оказва ужасно актуална за времето, в което живеем, как много лесно набеждаваме някой, че има някаква стойност и е човек, на когото да се довериш, а той всъщност е една излъгана илюзия, а не виждаме истинската цена и истинския човек срещу себе си. Добре, желая ти успех. И това в сатиричен план би звучало хубаво. Когато излезе премиерата, ще ви поканя и теб и Николай да дойдете да ми гостувате и да разкажете интересни неща. С удоволствие. Благодаря ти, Силвия. Разделяме се с един съвет, който идва от най-известните творци на нашето време, които те са ни завещали. Ако се нуждаете от мотивация и вдъхновение, потърсете ги вътре в себе си. Съхранете любовта, приятелството и щастието и всичко това, което трябва да научите. Как да ги съхранявате? Не забравяйте, че оптимизма никога не остарява и със сигурност ще ви даде онзи тласък, от който се нуждаете, за да вървите по собствения си път. Гледайте ни в ефира на TV1, в YouTube на TV1 Play, както и в нашата Facebook страница TV1 България. Последвайте ни във Facebook и в Instagram. До скоро!